брат. Във вестника пише, че е някакъв стар сателит, който е бил забравен в орбита. Тате! О, да! Подпис от родител. Посещението на научно-техническия център ще бъде фантастично! Не съм виждала нещо дошло от космоса! Внимавай какво си пожелаваш. Толкова е приятно в училище. О, сериозно ли говориш? Тук се спасявам от всичко, Денис. Няма го кот, няма я баба Мън. Деца, това е баба, т.е. госпожа Мансън. Тя ще бъде заместващ учител, докато госпожица Брениган се върне от болнични. Само още една диващина и... И след като вече изчерпахте целия списък от възможни заместващи учители, ми остана само един последен, отчаян и ужасен избор. Лорн, честно ти казвам, по-добре не я ядосвай. Вярната ми майтапчийска възглавница е у мен, ето. Отвори някой прозорец, Бартънбъргър! Бартънбъргър! Стига си, Мигъл! Нарушаваш дисциплината! Ако продължаваш да ми пречиш, ще те задържа след часовете и после можеш да се сбогуваш с мечтаната екскурзия до Емпайър Сити! Видяхте ли? Ако знаеш само колко ме развеселяваш! Искам храна за нерви. Студен йогурт! Госпожица Брениган, радвам се да се видим. Изглеждате много... добре, изглеждате доста пренапрегната. Толкова ли ми личи? Когато съм под пара, отивам за риба. Разходка с лодка и с Богом грижи. Звучи чудесно. Кажи ми, че това е проектът ти за средновековието. Баба Мънсън го нарича налагане на дисциплината от старата школа. Какво следва? Чупане на пръсти? Откъде да купя менгеме? Я ми ела тук! Как посмя да освободиш затворника ми? Кот! Първо баба Мънсън, сега кот. Защо ли излизам от нас? Защо кот те е проследил? Аз не съм бил мишената. Отива на екскурзия? Само едно нещо в научно-техническия център на Емпайър Сити може да го интересува. Падналият сателит! Защо? Хайде да го питаме. Така! Добави към провиненията си и подстрекателство към бягство. Всички оставате след часовете! Я не ми мрънкайте! Само Бартънбъргър е виновен! Директор Дилегард? Задържаме, защото тичах в коридора. Ого, и теплите задържаха. Не, правя ви компания. Не може ли да я уволните? Вие сте директорът. Не мога да се боря с баба Мънсън, съжалявам. Преподаваше ми, когато бях ученик. И още сънувам кошмари. Искате ли да ви напълня чашата? Тук въздухът е доста сух. Мислиш, че ако ми се подмажа, ще си тръгнеш по-рано?
Добре, Бъртънбъргър, хайде, давай! Не си освободен, подмазвач такъв! Трябваше да опитам. Трябва да изляза за малко! Пълна тишина! Никой да не става, докато съм в туалетната! Да! Добре, да вървим на екскурсия. Чакайте, деца, моля ви! Аз идвам също с вас! Заповядай! Спокойно! Няма нищо! Без паника! Знам, че сте вътре! Бъртънбъргър! Върнете се, разбойници! Винаги ли е била толкова страшна? О, не! Шегуваш ли се? Доста е омекнала с годините. Не беше много зле, нали? Добре, да, наистина беше зле, но както казвам, може да е и по-зле. Примерно... Както ясно се вижда от диаграма 12А, орбиталната аномалия може да се изчисли по математически път, стига да знаем траекторията на предмета. Убедена съм, че всички разпознавате Нютоновия закон за гравитацията, който гласи, че силата е реципрочна на квадрата на... И без да се бавим повече, ще ви покажа мистериозния сателит. Сателитът не е наш. Винаги мога да позная технологията на код. Бъртънбъргър! Здравейте, госпожо Мънсън! Здравей, сладка Мили. Върни се, дребен крадецо. Куп, пази се! Господин Кот! Как успя да ме намериш тук? О, ти си вярно котенце! Но в центъра не допускат домашни любимци! Защо пускат деца и бабички в центъра? Те не идват да учат, само да рушат! Браво, Куп! Каквото и да беше онова, оръжие вече го няма. Госпожа Мънсън, уволнена сте заради поведение недопустимо за заместващ учител. Доста меко казано. За малко да се удавим. После ни гони мечка. Паднахме от скала. О, много ти благодаря. Няма защо. Това наистина ми помогна да се опомня. След днешния ден, часовете в училище ще ми се струват като почивка. Радвам се, че се върнах, Куп. Оставаш за месец след часовете заради белята в Емпайр Сити. Започвай да пишеш на дъската повече, няма да разрушавам космически артефакти. 10 000 пъти.
Повече време тук, по-малко време от дома при Кот и баба Мънсън. Това не е наказание, а истинска награда. Невероятно смаляване. Дай на мен. Чест на деня на бащата ще изпълня списъка ти със задачи. А ти не се напрягай, почивай си. Вярно? Благодаря ти. Тази година ще ти подаря нещо специално, тате. Ден за разкрасяване на татковци и дъщерички. Звучи добре, зайко. Беше много хубаво, но свърши. Да видим. Да изнеса буклука, да изчистя, да укуся тревата. Олеле! Да почистя банята. Защо не прочетох списъка преди това? Подаръкът ми за татко днес е, че няма да му се пречкам. Много се зарадва. Това е най-малкото, което мога да направя, ако искам татко да не се сърди много следващия път, когато покривът се срути или холът се подпали. Кот! Хвърли оръжието! Като изплакнем маските с кетчуп и майонеза, ще си направим много приятен пилинг. Куп, какво става с... Ръж си пръстите във водата и си почивай! Съжалявам, зайко. Къде изчезна оръжието? Защо лилавият звяр се интересува от ракета и играчка? Много е реалистична. Виж лазерните глави. Вау! Стана огромна! Не ракетата, Денис, а ние се смалихме! Господин Клаус, помогни ми за избора на лак за тате. Розови волани, лаймо фантастичен, страстно каре, лилав букет с брокат. Ливадата е станала като джунгла. Плаче за укосяване. Пази се! Ей, котаче, идвай долу. Трябва ни вратар! Ей! Май не е у дома. Трябва да се оправим преди... Да ни сполети нещо такова! Я виж роклята, приятелко. Моля те, тънките през рамки са толкова темоте. Това е цвят резеда, нали? В кое десетилетие живеем? Обещах на татко да изхвърля буклука. Какво беше това? Прозвуча като кофата за буклук. Закарал я е до бонището. Много си шик, Бъртън Бъргер! Това отива в колекцията най-тъпите моменти на Бъртън Бъргер! 14 албума до сега! Тате, защо си сваляш грима?
Глупости, зайко! За нищо на света не бих изтрил специалния си празничен грим. Къщата ето натам. Виж моравата! Тревата е поне 7 сантиметра. Ще я укуся набързо. Куп обеща да укуси моравата. Да, веднага, татко! Ей, тате! Гадно! Господин Кот има отвратително мазна кожа. Имате супер грим, господине. Рок-н-рол, все едно сме 79-та. Добре, достатъчно за сега. Поне на дневна светлина. Обратно в спа-центъра. Идай, господин Кот. Ще ми помогнеш да лакираме ногтите на тате. Май, Кот има проблем с бълхите, мили. Спокойно, господин Кот. Ще те поръся със специален препарат. А после ще ти изсуша косата, тате. Нямам търпение, зайко. Колко много прах! Бързо, прахосмокачката! Олеле, ще чисти с прахосмокачката. Ще изляза като ужасен мързелан. Имаме по-сериозни проблеми. Не искам да остана толкова нисък. И без това съм най-ниския в класа. Но аз обещах на татко. Готов си, господин Кот. Чудесно. Сега да довърша прическата на тате. Добре, време е да пораснем. Ето го. Дано лъчите да могат и да оголемяват. Да, няма проблеми. Вземаме пистолета от 12-етажно извънземно. Защо ще стреля в ракетата? Затова е толкова изпипана. Не е играчка, Денис, а е истински боен кораб. Със сигурност ще го оголеми. А заедно с него и нас. Идвай! Смаляващият пистолет не работи, май. Глупак! Куп, идеята е пистолетът да работи. О, вярно. Къде е таблото? Пробвай с джойстика! О, това ще ми хареса. На ти сега, Кот! Добре, да го подкараме! Лошо! Ще стопи пистолета! Да, ама няма да стане. Магнитен лъч! Тоест, магнитен лъч! О, има прекалено много функции! Дръж се! Ще трябва да мотивираме Кот да го поправи. Сега ще трябва да го поправиш. Добре, стройте се, ще стреляме в огледалото. Измамени! Да, пак сме големи! Ужас, не за дълго! Куп, добре ли си? Идеално, татко. Господин Кот, направо
Направил си специална прическа. Имам подходяща рокля за теб. Съжалявам за навеса. Случва се понякога. Особено при нас. Благодаря, че изнесе буклука и че окуси ливадата. Това беше един паметен ден на бащата. Куп, май си по-висок. Ами, внезапно съм дръпнал на ръст. Да. Ролите озвучиха артистите Вилма Карталска, Дина Шишкова, Ася Рачева,